което гледате в момента, уважаеми зрители, сега в централата на ГЕРБ се провежда и пресконференция, само една минута от нея. Малко по-късно в нашето предаване ще излъчим подробен репортаж. Математическа логика, формална логика, N-значни логики, политически науки. Въпреки това, последните политически сюжети, последните два дни не мога да намеря за тях обяснение. Жоро. Като се присъединявам към групата от хора, които не намират обяснение, проблемът е, че сме участници в този фарс, който се разиграва от вчера. Искам да обърна внимание на няколко обстоятелства. На първо място, вчерашния ден беше изгубен за работата на Столичния общински съвет. С предварително известен край се проведе едно гласуване, в рамките на което колегите от ППДБ и Спаси София не намериха подкрепа от никой друг. 31 гласа са необходими за избор на председател на Общинския съвет. Вчера те имаха 23 гласа, получиха толкова и при тайното гласуване. Изненади няма. Това, което ни изненадва обаче, е всъщност развитието от днес. И така, подробности след 17 часа и 20 минути от този брифинг. Сега при мен в студиото е актрисата Клара Армандова. Не само актриса, но и режисьор. Но този път ни каните, госпожо Армандова, да ви видим на вашия моноспектакъл. Това, което е, то вече е било. Това, което ще бъде, то вече е. Знам, че в него има много политика, тъй като допреди малко говорихме и за политика. Добър ден! Добър ден, Николай! За мен е удоволствие. Спектакълът се казва Юдит Клайн. Да. Този цитат, който много се радвам, че ти избра да започнеш с него. Това, което е било, то няма да бъде отново. Това, което ще бъде, то вече е. Това е от Библията. Да, Юдит, така, вашата героиня Клайн е интересна дама. Няма да разказваме сюжети от спектакъла, за да запазим интереса на публиката към него. Но този спектакъл се спира на един много интересен период. Да. Онзи период, в който в Германия се заражда нещо страшно, за което вече повече от 150-200 години говорим. Да. Юдит Клайн, постановката, е моя сценична версия, която е построена върху текстове на Бертолд Брехт. Да. На големия Бертолд Брехт. И самия този факт е едно предизвикателство, защото това е един от гениите на модерния театър. Той в тази пиеса, както и в цялостното си творчество, се занимава с този срамен период от историята на човечеството, зараждането на нацизма в Германия, специално за периода между 1930 и 1937 година. И по-точно в тази пиеса героинята е еврейка, нейният съпруг е лекар немец. Няма лошо, това е смесен брак, обаче в контекста и условията на нацизма този брак се разпада. И това е един много интересен факт, който Брехт защитава в цялото си творчество и критикува, че когато има такава огромна грешка в политиката и политическата пропаганда, каквато е нацизма, тя не може да не се отрази на микросвета на хората, на семейството, на любовта. Под въпрос се поставя самото съществуване на любовта в този период от историята на човечеството. Вие ми казахте обаче, когато говорихме по телефона с вас, нещо много интересно от Брехт. Открили сме, цитирам по памет, квантовата теория, а сме оставили да ни командват полудиваци. Да, това е част от пиесата и част от монолога на моята героиня.
Да. И този път, да, аз играя, аз не мога да режисирам адаптацията себе си. Адаптацията е ваша. Адаптацията е моя. Този проект се реализира с финансова подкрепа от Министерство на културата. Слава Богу, защото напоследък има много сериозни проблеми с финансирането за следващата година. Да, финансирането, радваме се на него, но то ни позволява едно представление. Да. И това е премиерата на 16-ти. Но ще има и следващи, защото... Надяваме се, търсим спонсори. Вие сте явление в Българския театър, така че хората ще проявят интерес. Да. Значи, да, има такава реплика и аз много си я обичам. Mm-hmm. И тя е следната. Какви хора сте вие? Да, да, и ти. Тя говори на съпруга си. Да. Репетира едно слово към него, за да види той ще я задържи ли или ще й каже да си отива, за да не си развали кариерата. Да. И това е, бих казала, сега ще продължа с цитата, една по-възрастна и съвременна Нора. Тя напуска съпруга си, за да го спаси, да не го дискриминират. И репликата е така. Какви хора сте вие? Да, да, и ти. Открили сте квантовата теория, а се оставяте да ви командват полудиваци, които ви учат, че трябва да завладеете света, но че не можете да имате жената, която вие искате. Препратката към днешния ден е направо жестока. Ами, гениалните автори са точно за това гениални, защото винаги има препратки. Защото Господ си ги избира. Не всеки може да бъде гениален, да. И че когато се допусне такава грешка като фашизма, като нацизма в така официалната политика на една страна, това не може да не разруши любовта, семейството, всичко, което човек е градил и го смята за лично. Но то неминуемо се влияе от това, което става навън. Това е част, както прочетох от сборник пиеси «Страх и мизерия в Третия райх». Да, «Страх и мизерия в Третия райх». Това е много... От Бертолд Брехт. Да, много, много силно е. Това е да го изречеш в онези времена, все пак се иска смелост. Да. И въобще се иска. Сега е лесно да ги говорим тези неща, но... Да. Да, точно така. Но е предизвикателство след филми, като филми, които всички са гледали. Пианистът на Роман Полански, като момчето в раираната пижама. Огромно предизвикателство е човек да работи върху такава сериозна драматургия. Аз искам да припомня на нашите зрители, че това не е първият ви поглед към Брехт. 70-те, 80-те години. Вие пътувахте из страната с концертна дирекция и направихте, не знам колко, но бяха много брехтови вечери. Да, така е. Така е. И благодаря ти, Николай, запомняш за това. Засичали сме се в някои градове, ние по концерти. Много такива вечери брехтови имаше. И много интересно е това, че актьорът, който тогава играеше Фриц Клайн, съпруга на Юдит Клайн, е Георги Новаков. Актьор, който играе в военния театър, който е също така преподавател в колежа Любен Гройс. А сега той е режисьор-постановчика, а пък аз играя Юдит. И двамата сме много развълнувани от тази среща. Как се вписва всичко това в музиката на Мишо Шишков? Как успя да усети той, защото той все пак по-млад човек? Прекрасна музика. Не знам дали е написал, знаете, Мишо. Ние с неговия баща, Мишо Шишков, баща, работихме в националната телевизия, той беше там режисьор. Познавам го много добре. Обърнах се към Мишо веднага, щом разбрах, че проектът му се дава, така да се каже, Зелена улица. И изборът ми не беше случайен. Мишо написа превъзходна музика
Нарочно не сме се обърнали към музиката на Курт Вайл, който обикновено, нали, пише и Айслер, които пишат по пиесите на Брехт. Извинявайте, че гледам монитора, гледам ви в ролята, това, което виждат и зрителите в момента. Наистина, сценичната реализация е на Георги Новаков и на вас. Така, аз написах адаптацията. Георги е режисьора на постановката. И Мишо Шишков е автор на музиката. Много прекрасна музика написа Мишо. И Христина Дякова е сценограф. А пък имаме един прекрасен фотография и дизайн, фотограф-дизайнер. Да. Защото това е спектакъл игрален, но и документален. Показват имаме, се мисля, документални видео, кадри. Видео от но сега ще го излъчим да го виждат и зрителите. Това, автор на, на фотографията ето, и дизайна да, да. Е Ясен Цонев. Да. Това е... Това са архивни снимки, нали така? Да. Mm-hmm. Оттам ги е извадил. А това е Панчо Владигеров. Защото ние създаваме есе едно на картата на света от Германия. Стрелката пътува към малка България, да. В която точно по това време Димитър Пешев и архимандрит Кирил. Ето го, архимандрит ето Кирил. Ето го, това да. Е велика личност. Да. Той по-късно става патриарх, патриарх на България. Да. Но той с Пешев спасяват българските евреи. Да. Архимандрит Кирил се е обърнал към царя и към Богдан Филов със следното изречение. Ако и един евреин бъде изпратен с влаковете на смъртта, с ешелоните на смъртта, аз ще легна пред влака на релсите. Това е това уникално. Само великите мъже на България са го правили. Велик човек, да. Да. Сега говорим за други неща. Днешно време, да не се да спираме. И още нещо, което така ми направи впечатление от това, което вие сте написали. Едните подслушват, а другите мълчат. Да. Жестока реплика. Да. Всъщност цялата реплика е така. Да. Да, знам, че не съм разумна. И стените имат уши. Но вие нищо не казвате. Едните подслушват, а другите мълчат. Това се отнася до този период от историята, когато странно, неадекватно и, как да кажа, жестоко, нацизма е завладял огромни умовете на огромни групи хора. И тези хора са мълчали. Да. Някои от тях са знаели, че се извършва нещо така престъпно към човечеството. А някои даже са участвали в тези процеси. Да, но и така, дори хората, които са знаели, че това е жестоко към и срам, и позор за историята на човечеството, са мълчали. И ето точно с това се занимава Брехт. Какво става, как така става, че хората започват да мълчат за неща, за които те са убедени, че не трябва да се случат. Но и така, за съжаление, нацизма е едно от тези позорни неща. Много време ли ви отне да направите тази сценична адаптация? Ами, трябва да ви кажа, че когато започнах като имаме да на предвид, занимавам... че още от 70-те, 80-те години вие сте в творчеството на Брехт. Да, обичам този автор, вълнува ме безкрайно. Считам, че той не е неемоционален и прекалено интелектуален. Това е голяма профанизация. Той е изключително емоционален автор, но за него се казва, че
то, неговото творчество е творчество на развълнувания разум. Обаче нашата постановка е изключително емоционална и смятам, че това е едно предупреждение, точно така, както е казано в Библията. Дано това, което е било, да не бъде отново, а това, което ще бъде, то вече е. И ето на, че в съвременно... Нямах понятие, когато започнах. Още през март месец 2023 година да пиша адаптацията, нямах, не знаех, не съм можела да знам, че през ноември, през октомври, ноември ще се случат тези неща в Израел. Никак не съм подозирала това нещо. Но ето, че се случиха. Този моноспектакъл звучи много актуално. Точно, дано надяваме да се. Дано да се вслушат в думите, дано, които ще излязат от сцената, да, към публиката. Защото, нали, всяка ксенофобия поражда след себе си расизъм. А всеки расизъм до голяма степен, 99 на 100, предизвиква война. Аз трябва все пак да кажа, че премиерата е на 16 ноември от 19 часа в студио 4 на Топлоцентралата. Да, заповядайте. И чакаме ви. Очакваме. Така е, да. А нека да погледнем малко напред в творческите планове на Клара Армандова, защото все пак едно такова гостуване предполага и такъв тривиален, но необходим въпрос. Ами, мисля, че следващото, освен ако няма изненади, разбира се, защото нещо може да се появи по пътя, което да предвари този план, е, че започвам да правя филм, който е документален филм на съвсем друга тематика и с историята на България. Много интересна тематика и той обаче е документален филм с събеседници, но и с възстановки. Документално-игрално. Документално-игрално, точно. А това напоследък е много популярен стил и много се използва. Вие виждате дори в някои чисто документални, криминални филми, пак има игрален момент. Ами, това е съвременността, хибридните форми, това е бъдещето. Нали? Хората искат повече информация и тя трябва да им бъде поднесена по различни начини. Така е. Да. Да. Аз ви благодаря за днешното гостуване, и госпожо Армандова. Беше ми... Още веднъж премиерата на моноспектакъла е в Топлоцентралата на 16 ноември от 19 часа. Заповядайте, има и реклами на Грабо. Да, е. Добре. Благодаря ви за гостуването. Много ми беше приятно, Николай. И аз... И на мен.